Сега вечеряхме. Трета част на това. Тези какво бяха? Тези... Снимаш ли мирата? Тези искам да са... Тези 5 колко е? Казахме, че има 7. 7, 5 и оттам 2 и 6. Да. Тези може да са... стикери. Колко вида стикери? Тези... Ама тези... Аз мисля, че са буклуци. Не. Може... Изпуснах някъде една. Тези ще ги намалим. Колко са там? Кое? Кое колко е? Колко са тези звездички? 4, 5. Къде си е? Чакай, какво съм пребрала вътре, бе? Какво в кутията е? Химикални. Разбира се. Какво друго ще има вътре? Тези картички. Бъдатно се. Знаеш където не е? Това. Ще ги намалим. Това ще бъде най-рядко. Малко се е развалил. Ето. Това ще бъде. Сега шифта не за малко. От крака ти ще се. Значи тези, последно, аз викам да е нещо от нас самите. Мисля нещо, което ние решим. Можем. Може да е гривна. Кой не знае. Добре. Гривна бе. Абе, примерно някаква купена гривна. Тези трите ще са Тези трите ще са лего фигурки. Има ли такива? Не, няма. Може някой от тези. Чудеса. Виж, има такива. Дето си взех от... Еди си, кой си? Виж, има... Тут има. Значи тези трите ще са... Ключодържатели, аз имам много. Добре. И тези ще ги включа.